Йо, бой, след година и половина вдигам самолета и други работи. Момче, година и половина ми даде много, много ти благодаря. Не знам какво да кажа, често аз блокирам. Записваме? Дидо, много ти благодаря, страхотна група, супер хора. Не съм се чувствал толкова добре и едно от най-добрите, които неща съм правил. Се запозная с тебе. Част от си ти, Coin Forever. Здрасти, Йорданис! С това видео искам да ти кажа някои неща, като накрая съм ти подготвила и специален музикален поздрав. Надявам се да ти хареса, защото съм репетирала много и смятам, че е истинско произведение на изкуството. Първо, аз съм изключително щастлива, че те познавам. Ти въздействаш благоприятно върху моето крепко физическо здраве. Второ, внесе в живота ми тръцата. Тръцата ме направи по-решителна, по-корава и подмолна. Все хубави качества. На трето място, не и най-маловажно, разбира се, че аз имам едно малко по-философско виждане за Слънцето и Луната. А сега изследва музикалния поздрав, моля, за да и дъх. Това беше от мен, обичам ви. Преди тичах така. А сега тичам така. Здравейте! Дойде време и за моя видеолексикон, в който Стелчето ни помоли в рамките на 20 секунди да отговорим на два въпроса. Стелче, брат, какви два въпроса, като ти си написал 4, не ми е ясно, ама няма влизаме в подробности. Първият въпрос: какво не можех да правя преди, какво се научих в залата, какво мога да правя сега? Преди, примерно, не можех да направя столицеви опори за 5 минути. Аз и сега не мога, обаче вече поне не крампирам докато се опитвам. Втория въпрос е: какво пожелаваш на Дидо и на CCT за новата 2016 година? Дидо, братле, пожелавам ти по много от най-любимото ти, братле. Пожелавам ти B12, пожелавам ти близначки, пожелавам ти бело, пожелавам ти бифтеци, бърпита, бодибилдъри, бицепси, белмекен, бахор ти пожелавам, братле. Всичко е такова много яко и най-вече ти пожелавам да не ти се налага повече да ни обясняваш по 17 пъти, че комплекса ни се състои от 4 серии по 25 бърпита, а не 7 серии по 12 клека. А на другите от CCT пожелавам, пичове, дупе да ви е яко, защото какво съм ви замислил за 2012, бедна ви е фантазията. Сериозно сега? Честита нова година на всички от CCT клуба. Секси мамс! Да, поздрав от Секси Мамс. Апропо, да сте живи и здрави. Все така продължайте да тренирате. Бицагата трябва да нараства. А моето пожелание... Трицагата също. Имаше някакъв въпрос защо сме доволни и защо се радваме да ходим на CCT. Как защо? Защото за първи път в живота ми имам по-добри плочки от мъжа ми. И от банята! И от банята също. Деската. Може да пожелаете също така честито рожден ден, защото днес с Карче имаме рождени дни. Личи си на деската настроението. Но, само в възрастта да мога да кажа, че всички са пияни и рождените ще карат колите. Здрасти! Аз само да кажа, че преди не можех да правя бърпита, обаче през последната година се научих, че тялото има безгранични възможности и определено започна да се използвам от капацитета. Искам да кажа, че всичко може да се прави с супер голямо настроение и съм супер благодарна за всичко научено в залата. Искам да пожелая на всички за новата година много здраве, щастие, любов и да продължаваме сме такива щури и луди и за напред. Дубъл, трети. След малко ще ни вкарат на 4 километра. Тъй като е време да освободим Елена. Мислиме да ви освободим от тия. Да, поне ми сме тук от 15 минути. Да, от тия тегави работи са тук 4 и да какво
мусим през тази година ще ви освободим, защото хората почва да ни гледат страшно налудничево. Така че пожелаваме от сърце. Там отиди на другия жълт, Елена, лай, там има друг жълт. Така, аз научих трябва пак ли да точвам кажи. Пак да си кажа. Вече има поне 5 кандидата нови за CCT. Да, между другото. Така, защото разбрахте, че съм направила секси мускулчета от 2-3 други твори. Мисля си, че сме някакви напушечи, защото говориме на Елена. Говориме несвързано. Елена и той има от тук Говориме си четики. с Елена. Да, да сте живи и здрави, весело хората, четете нова година. Много благодаря, Дитко, CCT, for life. На живо ще ти пожелаваме Всичко, което искаме да ти кажем. Аз ще да проверя, снимаме ли се. Снимаме! Снима, Викчи! Това е като модерния поп-фолк по колата за Гърция. Модерен поп-фолк. Моля ви, не ни го режете видеото. Всичко това го правя в момента само благодарение на тебе. Full respect, boy. I'm in your world. Скоро си идем. Ай! Дидо, ти изкара от мен качества, които никога не съм подозирала, че имам. Живота ми се дели на две части. Преди Космодиск и след... Не, преди Дидо и след Дидо. Така че, благодаря ти, Дидо. You're the man. Печеля всички спорове. Бия си рекорда на бърпита, бия си рекорда на тичане. Нямам вече контузии, нищо не ме боли, освен след ден за ръце, както вчерашния. Но всичко е тип-топ. Thank you. Awkward!